излезеш. Иначе много ме радва, че ти е толкова лесно да избухне щастието в теб. И даже леко ти завиждам, защото току-що с известно огорчение четох за едно изследване на австралийските учени, които са установили, че хората, които консумират активно музика, ходят на концерти, са по-щастливи. Точно. Защото може да се изразяваме по-свободно. Да. Това е. А когато седат като тебе, само и слушат, са щастливи. Не, аз съм още по-зле, разбираш ли? Защото така, окей, аз мога да разбера по какъв начин слушането на музиката прави по-щастлив. Но когато ти не можеш да танцуваш и това непрестанно ти се навира в очи, вече това наистина те прави леко нещастен. Леко нещастен. Аз, за съжаление, съм в тази позиция. Не си деси в тази позиция. Но аз ще взема мерки. Вземи мерки, искам да танцуваш. Стани малко, айде, хепи върви. Не, сега. Стани, покажи на хората, че можеш да бъдеш щастлива. Аз съм си щастлива. Само ще ви кажа, че учените са открили за пореден път, то е ясно, че музиката наистина ни прави много щастливи. Един учен е направил топ 10 на най-щастливите песни, които карат човечеството да бъде щастливо. Добре, искаш ли преди да ни кажеш кои са тези песни, да дадем възможност на Валерия Скимици в поредицата Пътят към щастието да ни каже колко време е нужно да слушаме музика, за да се почувстваме по-добре. Добре, и след това ще кажеш конкретно каква музика да слушаме, за да се почувстваме още по-добре. Танцувай, танцувай. Аз за това видео време няма да мога да се науча да танцувам, така че ще си остана леко нещастна. Танцувай, танцувай. О, да. Де си почна да танцува, уважаеми, за всички, които го пожелаха. О, да, ето, поклаща се. Това е невероятно. Почва не да се усмихваш. Не съм в ритъм, няма нищо ново. Ето го, щастието настъпва. Да, айде. Край. Според Лиз Купър, ключът към щастието има формата на ключ сол. От близо 30 години тя изследва как музиката се отразява на ума, тялото и емоциите ни. I found therapeutic sound. Открих звуковата терапия през 1994 година, когато работех в рекламния бизнес. Бях много заета и в един момент минах през бърнаут. По това време започнах да се занимавам с звуци. Имах си малка хималайска купа, подобна на тази зад мен, на която свирах. Постепенно започнах да се чувствам много по-добре и реших, че е добра идея да се впусна по-надълбоко в тази сфера. През 1999 година Лиз основава Британската академия за звукова терапия. Днес тя е един от водещите световни експерти в тази област. Разкажете ми за проучването си, наречено музиката като лекарство. Yes, that's right. Yes, so we were commissioned by Deezer. С нас се свърза една от платформите за стриминг на музика. Искаха да направим голямо проучване за това как хората използват музиката ежедневно като лекарство. Първо изследвахме за колко хора музиката е от изключително голямо значение за здравето им и начина по който се чувстват. Мисля, че резултатът беше 86%, което е изключително много. Изследването включваше над 7500 души от цял свят. Другото, което изследвахме, е времето за слушане. Искахме да разберем колко време отнема, докато човек се почувства по-щастлив, докато започне да преработва емоции като тъга и скръб, тъй като много хора използват музиката като средство за преработване на чувствата. Проучихме също колко време отнема на човек да се отпусне. Интересното е, че щастието е първото състояние, до което се стига благодарение на звуковите витамини. Почетох, че резултатите са следните. 9 минути, за да се почувстваме по-щастливи и 13 минути, за да се отпуснем, да се освободим от тъгата и да се концентрираме. Така ли? Точно така. Интересното е, че открихме, че 5 минути е най-бързото време, за което може да се почувства щастие, но средно отнема 9 минути. Коя е музиката, която ни прави по-щастливи? Има ли значение какво слушаме? Попитахме участниците какво слушат, за да се почувстват по-щастливи. Искахме да видим какви инструменти се използват в музиката и какви други качества има, за да помага да се почувстват по-щастливи. Оказа се, че обикновено тази музика е с бързо темпо, положителна. Не е изненадващо, че Фарел Уилямс се оказа на първо място с неговата песен Happy. Най-предпочитани са песните с позитивен текст, с по-висока честота, с весел припев. Те най-много помагат, за да се повиши нивото на допамина, който е химикала в тялото, който отговаря за възнаграждението. Знам, че това се случва, тъй като понякога, когато слушаме музика, кожата ни настръхва. Случвало ли ви се? Do you ever get goosebumps when you listen to music? О, да, определено.
So that's an indication. Това е знак, че организмът ви освобождава допамин. Така че всяка музика, която ви кара да настръхнете, си върши работата. Is doing its job. Много хора, когато са нещастни, предпочитат да слушат тъжна музика или песни, които кореспондират на тяхната ситуация в живота. Това помага ли? Или е по-добре да слушаме по-весела музика, когато сме тъжни? Всичко зависи от ситуацията, през която минавате, и от това дали имате нужда да преработите някакви емоции. Ако просто сте затворили телефона след труден разговор и се чувствате потиснат, бих препоръчала да си пуснете весела музика. Тя ще ви даде един голям звуков витамин, тъй като много бързо ще ви изкара от лошото настроение. Ако обаче преминавате през някакъв вид раздяла и имате нужда да преработите емоциите си, е по-добре да изберете музика, която ви напомня за човека, когато сте загубили. Например, ако ваш близък си отишъл, слушането на неговите любими песни ще ви помогне не само да преработите скръпта, но ще ви напомня за хубавите моменти, които сте имали заедно. Друго изследване на Британската академия за звукова терапия е свързано с ползите от пеенето. Оказва се, че то кара кожата ни да изглежда по-млада, действа като естествен фейслифтинг и намалява акнето. Освен това, подобрява настроението. Има доста проучвания, които показват, че при пеене нивата на кортизола спадат. Той оказва ефект върху имунната система. Така че погледнахме и върху количеството на имуноглобулин А, което е маркера на имунната система. Изследванията ни показаха, че след 20 минути пеене, особено за забавление, да речем, когато пеете заедно с приятели, това води до повишаване на нивата на имуноглобулин А, което води до по-лесно справяне с инфекциите. Знам, че някои хора се страхуват и казват: аз не мога да пея, но в академията ние окуражаваме всички да използват гласа си. Няма нужда да пеете като Бионсе. Ако се забавлявате и се наслаждавате от самия факт, че давате свобода на гласа си, това ще има положителен ефект върху здравето и щастието ви. Така, обещал си списък. Имаме списък. Конкретни песни. Конкретни песни. Които да слушаме, за да станем конкретно по-щастливи. Първата от тях е, значи, един учен си е направил труда да извади 10 песни, които категорично ви правят по-щастливи. Walking on sunshine, yeah. Едната, другата. Don't stop me now, yeah. После, Dancing Queen, yeah. Имаме Uptown Girl, Billy Joel, нали? Ох, чакайте, че досадам. Аз мълча и не пея, защото преди малко се опитах и, както знаеш, пеенето ми е... Да, много се радвам как си задаваш сметка, защото тръгна да ми запява. Толкова лош, като по-спозда и от танцуването. Тръгна да ми запява, уважаеми зрители, и тръгна, нали? Не по начин, по който ми изискаш, и спря си и каза: извинявай. Ай, продължавай, че няма време. Имаме I Will Survive на Aretha Franklin, Living on a Prayer на Bon Jovi, Girls Just Wanna Have Fun, Girls Just Wanna Have Fun.